Историята на спортните танци е като красиво и вълнуващо пътешествие през времето и различни култури. Представете си Европа по време на Ренесанса, кралските дворци, изпълнени с музика, светлина и елегантни двойки, които се движат в съвършен синхрон. Именно в тези великолепни зали танците започват да се развиват, превръщайки се в изключително популярна форма на развлечение и начин за социализация. През 18 и 19 век танците не остават само за кралете и кралиците. Те бързо завладяват сърцата на аристокрацията и богатите слоеве на обществото във Франция, Англия и Австрия. Представете си, че сте на бал в Париж или Виена, където валсът и тангото започват да очароват всички със своята грациозност и страст. И така, докато танците се развиват, Великобритания се превръща в център на съвършенството в това изкуство. В началото на 20 век, когато се появяват първите състезания по танци, танците започват да се официализират като спорт. През 1924 година, с основаването на Imperial Society of Teachers of Dancing, ISTD, светът на танците влиза в нова ера на стандартизация и професионализъм. Спортните танци се разделят на две основни категории, всяка от които носи своя уникален чар. От една страна имаме стандартните танци като валс, танго, виенски валс, фокстрот и куикстеп. Валсът е като поезия в движение, бавен и плавен, с въртеливи движения, които ни пренасят в света на мечтите. Танго със своята енергия и драматичност разказва истории за страст и желание, докато виенският валс е бърз и динамичен, изискващ перфектна синхронизация между партньорите. От другата страна са латиноамериканските танци – самба, ча-ча-ча, румба, пасо добле и джайв. Самбата ни отвежда на карнавал в Рио де Жанейро със своите ритмични и динамични движения, докато ча-ча-ча ни запленява със своята игривост и закачливост. Румбата, с нейната чувственост, разказва истории за любов, а пасо добле ни пренася на арената за бикоборство в Испания, изпълнен с драматизъм и страст. Джайвът, който произлиза от американския суинг, е бърз и енергичен танц, изпълнен с весели движения. Но как се оценяват тези изящни танци? В състезанията танцорите трябва да покажат не само техника и прецизност, но и да се потопят в музиката, да я усетят и да я предадат чрез движенията си. Важно е също така как танцорите изразяват емоциите и историите на танца, както и колко добре се синхронизират с партньора си. Днес спортните танци са признати по целия свят и привличат милиони почитатели. От световните игри до популярни телевизионни предавания като Dancing with the Stars, танците продължават да вдъхновяват и да пленяват хората с красотата и изяществото си. Всяко движение, всяка стъпка е резултат от години тренировки, дисциплина и страст. Спортните танци са нещо повече от състезание. Те са начин на живот. Те съчетават в себе си изкуство, спорт и култура, създавайки вълнуващо преживяване, което продължава да вдъхновява и обединява хора от всички възрасти и култури по целия свят. Повече за света на спортните танци може да научите в нашия официален сайт infinityteambg.com.